Алекс, разхвърлената стая на батко ти внимателно. И сега като разбере, че го оставяме сам. Внимателно. Алекс, ела, искаш да отидем от татъка, мамо? Ей, браво! Я направи на кученцето да прави бал-бал. Я тупни кученцето, тупни го. Тупни го. Как прави кученцето? Бал-бал? Внимателно, стопките, внимателно с мебелите. Ела, мама, от татъка при бати. Хайде. Това е хаос в стаята на батко му. Къде е бати? Бати, реди. Къде ми е Рото? Някъде. Рото и сега пак ще изчезне. Къде е Рото? Мам, къде е Рото? Най-вероятно не знаеш къде е. Долу под това. Долу Алекс като ги сваля и... Чао, чао, дечица.